Но бих искал набързо да представя един туториал или опътване, или както искате така го наречете, инструкции как да си направите гейм клип за геймпад, джойпад, DualShock 2, 3, 4, 5, конзоли, конзолни джойстици и така нататък. Това е много елементарно. Заключва се последния начин. И е приятно, стабилно. Това е първото ми изпълнение, което е доста грубо, така да се каже. Изпълнено от стоманена тел, която е без гумено уплътнение или някакво покритие. Така да продължа нататък. За целта ви трябват дърводелски метър за качалка метална с гумено уплътнение. Клещи за предпочитане 2 чифта. Така. Около 15 см. Аз имам вече готова отрязана за качалка за дрехи. Или по-добре около 20 см. Правите прегъвка. Като не е много добре да нараняваме гуменото уплътнение. И отрязвате вече прегънатото. Така. От тук, значи виждате какво трябва да се получи. Това е просто началото. Прегъвате още няколко пъти. Съответно, вземете някоя друга мерка. Но аз предпочитам без. Ще направя всичко на око, за да стане по-набързичко. Така. От тук нататък трябва да напаснете, виждате, да напаснете прегъвката и височината, която вие вече искате. Да се получи нещо от сорта. И тук, за да може да пасне на геймпада. Виждате, всеки джойстик почти с такъв тип ръб или извивка може да бъде напаснат. Трябва да се получи нещо такова. И от тук имате още няколко чупки.
Не винаги е толкова лесно, колкото изглежда. Нещо от сорта, за да може да пасне тук отдолу. Без тези малки чупки тук, едва ли ще има такава голяма стабилност самия геймклип. Както виждате, хубаво е да си ги напаснете достатъчно добре и телата да е достатъчно здрава, не толкова крехка. Нали? Това е едната част. От остатъка, което ви остана от закачалката, трябва да направите втория порцион. Изрязват си парченци приблизително около 30 на сантиметра. И го пречупвате на две. Се получи нещо от този вид. Нали? Не е препоръчително уплътнението да се наранява, но за този материал просто така се получи. И просто прегъвате спрямо извивките на геймпада, за да може да напасне всичко. Тук прикриваме краищата, което е доста важна стъпка. Препоръчвам да е добре направено, но когато имате повече време да се занимавате, нали? Когато не е добре направено, това няма да се заключи. Всичко е въпрос на импровизация. На личен усет. Още веднъж грешка в дизайна. Така. И ще пробваме отново да заключим. Оказа се, че материала, който ползвам за този туториал, е прекалено мек и не върши работа, но стария е достатъчно здрав, стоманен и мога да покажа какво трябва да се случи всъщност. Ето това, но това е просто за боклука, но се надявам да съм помогнал на някой да си сътвори нещо от сорта. Вече стар, почти използваем гръб, панел, протектор за Galaxy Note 2 Samsung, лепкава лента с самозалепваща част или тиксо. Това е моят избор. Може да
импровизирате и се заключва или закрепя по този начин. Имайте предвид, че това е според производителя, лепенката издържа до 3 кг. Добавяте и телефона. Трябва да представлява нещо от сорта. И добавяте OTG кабела с микро или USB ресивъра за джойпада. И просто plug and play. Той е разпознат. Естествено. Така, работи подобаващо. Добре. И ще ви представя една игра, която аз лично харесвам и играя. Предимството на този тип, а не този тип. Нали? Това е Samsung Gamepad. Bluetooth Gamepad от Samsung. И че имате достъп до бутоните тук отдолу, при което това тук не се случва. Ако телефона е така, вие нямате достъп до бутоните отдолу. Така, първи краш, ще има и втори. Играта няма да тръгне, за съжаление. Случва се доста често. Това е защото има кустом ром на играта. Но това не беше важното в днешния туториал, а просто да си направите гейм клип за в случая Note 2 или за Samsung Galaxy S4, което е още един неползваем. Просто има същата лепенка. Отлепяте едната и залепяте другата. По-качествена лепенка, по-дълъг живот на отлепене и залепене. Така. Тъй като снимам с S4, няма как да го поставя. Това е Nexus 4, но той, да, почти пасва на, но не и бутоните на този панел. Може би на него ще успея да ви представя една игра, който също би трябвало да поддържа геймпада. Но в случая не. Незнайно защо. Да, няма да мога да ви покажа игра. Но, както разбрахте, това е много важен проблем. Благодаря за вниманието. Весели празници!